с Ангелина Стойчева, която се присъединява от нас от Оттава. Пристигна в Торонто с автобуса, с таксито. Дълго пътуване. 2 дена път с Камили, но е тук. С прекрасната си усмивка, с чудесната си поезия. И сега ще ни разкаже за как се стига до тук, как се излива една прекрасна човешка душа на страница. Но да, това е една много дълга история, която ще разкажа съвсем накратко. Естествено, клишето пиша от малка е в пълна сила при мен, защото наистина започнах да пиша на 13 години, но никой не знаеше. Абсолютно. До издаването на стихосбирката ми, дори майка ми каза: "Маджи, от кога започна да пишеш?" Пиша наистина от малка. Обикновено в ученическите тетрадки съм съхранила и слава Богу, че майка ти е запазила, че аз имах нещо от тази възраст. След това вихрушката ме отвява в Канада по време на промените. Вятъра на промените като духна, то стана една вихрушка и ние се озовахме, не само аз, повечето от нас, които сме тук, точно по тая причина. Колко години си в Канада? В Канада съм 12 години, но преди това съм живяла в Испания, малко в Щатите, малко в Кипър, така че дете на света, т.е. човек на света вече не съм видяла отдавна. И да, тук по време на пандемията, пак едно клише, тогава естествено намерих повече време да се върна към себе си, назад в това да видя какво е било ценно за мен, какво съм искала да направя, какво не съм направила и естествено това, което винаги е било в мен в кръв. Викам, имаме режим на водата, режим на тока, но галерията върви. Отново още едно клише. В пандемията наистина повечето творци ни върна назад във времето, да видим наистина кое е било ценно за нас, кое сме пропуснали в този забързан живот, в това бягство място на място за по-добро препитание. И тогава установих, че музата ми, колкото и да ми е била сърдита, все още е при мен, все още откликва, все още има връхлита нощно време специално. И тогава си дадох сметка, че ако един творец не уважава музата си, тя безвъзвратно ще напусне. Моята все още стоеше и аз се обещах, че ще я представя на хората. Колкото и да ми е било неудобно и да ме е било срамно това, което... Нали, тогава го считахме не за срамно, просто неудобство. Да представиш себе си пред хората, наистина. Но аз тогава и обещах на моята муза, да, сега ще го представя на хората, сложих си малко тъмните очила и написах до поискване. Кръстих е нарочно до поискване, защото поезията ти трябва да поискаш да я прочетеш. Не винаги ти си готов да прочетеш едно стихотворение, не винаги то ще го докосне, но когато си готов, ти ще го поискаш. И затова това е до поискване. Който иска, може да отвори и да прочете руните на душата ми. Много ми харесва какво си написала отзад, ще прочета, може ли? Разбира се. Като тайна пощенска кутия за допоискване съм, заключена с древен ключ и чакаща някой като теб. Да я отключиш и да я разчетеш, и да разчетеш руните на душата ми. Това е истинското послание, защото наистина, когато поискаш, ти можеш да разбереш човека дори само от един ред и той ще докосне. И това беше истинския смисъл и цел на тая книга, да докосне и да поудраска някоя душа с цел да пусне една сълза, защото сълзата е пречистване и поезията е пречистване. Поезията е много интересен начин. Аз идва и си отива от моя живот, затова така интересна връзка е, защото не може да седиш и да четеш 20 поеми. А в същото време само 2 куплета могат да те хванат и наистина да те разпръскат душата. Трябва да дойде правилният момент, когато ти наистина да поискаш да прочетеш, защото ти поискаш да се свържеш с някоя душа изплакана в една книга и ще го направиш, но не винаги си готов за това нещо. Имаш ли любимо стихотворение? Ще го прочетеш? Първата ти е любима? Първото и това съм го написала. Това съм го написала още на 13 или 14 годишна възраст и то всъщност е нещо като моята емблема. Устрем.
Ще ни го прочетеш? Разбира се. Искам като птиците да бъда, повикана от майски ден да се родя и не допила капката роса лудо в неизвестното да полетя. Там усетила дъха на вечността, изволен полет окрилена, да чувствам аз върху си тежеста и лекотата, че живея. Това е любимото ми стихотворение, написано още в детска възраст, но то наистина е нещо голямо, защото и до ден днешен аз се вълнувам и търся нови пространства, нови места, на които да летя и които да ме трогнат, за да ги създам, да ги напиша и да ги дам на някой да ги прочете на този, който има очи и е готов. Най-вече е готов. Всички имаме очи, но не винаги сме готови да почувстваме. Да. Вярваш ли, че емигрантството по някакъв начин е изиграло роля в това да се оформиш като творец? Като творец не толкова, защото, както споменах, аз вече пишех, макар че не запазвах нищо. Просто живота ми беше толкова динамичен, толкова много динамично време живеехме. Идваше музата, пишех нещо, слагах го някъде и така. Емигрантството ми помогна да разбера и другата страна. Значи, ние сме живели през социализма. Ние знаехме, че има изгрев и този изгрев е много красив и той е на изход. Обаче, когато духна вятъра на промяната, тогава се замислихме, добре де, запада, там слънцето залязва. Да, залязва, защото не е хубаво, нали, ама що пък да не? Изгрева е красив и залез е красив. И нашето поколение, ние поискахме да видим дали залеза наистина толкова красив. Може би затова и мигрирахме. И искахме най-вече да съединим изгрева и залеза в един ден, нашия живот. Затова емигрантството наистина изигра, защото аз видях и тая страна. Вече може и да си дам сметка кое от едната страна е хубаво, кое от другата. Но най-хубавото, това са чувствата и емоциите на хората. Чувствата, с които те наистина приемат света и го отразяват в творчеството си. Това е най-важното, да можеш да оцениш и да сътвориш емоциите си така, че както си приемал изгрева, така да приемеш и залеза, да го обединиш в себе си в едно цяло и да му се любуваш. Не само на изтока, не само на запада, но той е целият ден, целият този живот. Просто ти си даваш една сметка. Аз наистина съм човек. Ти точно като един поет го описа. Благодаря. Много си описват имигрантските истории, какво така, ти наистина като един поет. Благодаря ти много, че си тук. Благодаря ти, че споделяш и другата книга, която Ангелина ни е донесла, се нарича Опорна точка. Всичката тази информация, нейната биография може да намерите в нашия каталог. Ангелина също е тук цял ден. Днес на Деня на писателите и по-късно ще има наживо, ще четем с нашите гости, така че заповядайте в галерията да се запознаете лично. Благодаря ти, Мира.